Иве, защо си кръстосваш краката? За да покажа на хората как не се седи. Сега ще ви кажа и защо не бива да се седи така, а Коко ще ви покаже 3 упражнения, които да неутрализирате вредният ефект от тази лоша поза. Само 3 минути седене с кръстосани крака е достатъчно, за да свикне тялото с позата и да се почувства удобно в нея. Проблемът е, че след това двете половини на тялото вече не са в баланс. Едната половина е с намален тонус, другата с увеличен. Гръбнакът се усуква и може да се появят болки в гърба, врата и кръста. Ето и упражненията, които обещах.